Леко, влиза се приятно ти е като влизаш в това състояние. И понеже, както казах, това е нашето най-истинско състояние, единственото истинско състояние на духа ни, ние ставаме повече истинската си същност. Живееме повече като истинската си същност. И това състояние става все по-леко за влизане в него, за докосване до него, за усещането му. Става все по-приятно и все по-леко. Изучава се, както и миналия път ви казах, от 3 опита, като не стане, не да кажеш, не става. Я да си се притеснявам аз, я да си се тревожа и да си се страхувам, че дай да си паника атаки пак да си създавам. Това няма да стане. Защо? Леко е, лесно е за изпълнение, приятно е много. Продължавам. Значи, каквото и да става, окей. Да не казвам на английски I don't mind. Хората се ядосват, като чуят, че говоря на чужд език. I don't mind, като чуеш, че някой говори на чужд език. Нали, българин? По същият начин упражнявай го. Вместо да ми се ядосваш, упражнявай го. Кажи, окей. Света така или иначе се променя, затова съм говорила в други семинари за развитие на съзнанието. Като си останеш в една кутия, няма излизане от нея. И така, значи, същото продължавам с примерите, нали, навън вали и така нататък. Като се появи стряскаща мисъл в главата ни, пак, вместо да я хванеш, да се стегнеш, да я почнеш да я въртиш до филм на ужасите, регистрираше, че се е появила. Аха, окей. I don't mind. Нямам нищо напреки. Не създаваш, не я хващаш да създаваш стегнатост в себе си и с това продължава процеса и на създаване на страх и стигане до паника атаки. То не е само една стегнатост. И така. Ами, си казваш, окей. С това окей, че ти не я спираш, не я захващаш, тя си отива. Мисълта. Така. Същото, което питахте миналия път, което говорихме и за високото кръвно. О! Това беше само част от семинара. Целият семинар можете да изгледате, като станете член на каналът ми в YouTube Лайло Евелин.